Ще ти отрежа ръцете, скитник такъв! Само заради един само хляб? Ето го! Няма да избягаш лесно! Това не беше лесно. Вие двамата натам, а ти, ела с мен! Ще го намерим! Добро утро, дами. Навличаме си проблеми малко раничко днес, така ли е, Аладин? Проблеми? О, не. Проблеми има само ако те хванат. Хванахте! Проблеми. И сега вече... Точно на време, Абу, както очаквах. Бързо да се умитаме. Изчезни. Скок бърз, внимавай за хляба. Пак скок, над мече летя. Крада, само за да не умра. Не повече. Скок бърз, финтирам закона. Ано, размахва той. Съдба, всеки ден е нов двубой. Измет, скритник, мърлю, напит. Само да похапна. Ще похапнеш на земята. Намек е това, ясно е сега. Че съм само с теб, Абу. Аладина жалка е особа. Синоним на поплаче сега. Пак родителите явно са виновни. Рано съм сирак, трябва да крада и ще ви разкажа някой път това. Скок бърз, а колко са бавни. Съдба, ще бягам до край. Друг път, маска ще си сложа май. Ето го! Скок бърз, палачите идват. Летя и вълна хвърчи. Не е зле момчето да се изпари. Хай спи! Абу! Сродно! Хайде леко, братя! Дурми чака! Трябва да крада, за да не умра. Иначе мир и любов. Стой, бе! Идиоти! Всички имаме мечове! Скок бърз, отново прииждат. Спри тук, отново капан. Бърз трик, отново пред тях съм. Не спят, но аз стрелна съм. Напред, аз да кацна меко. Вие се молете в този мой последен скок. Почитаеми Ефенди, време е за празник.